Познавайки добре пазарът на смартфони, в последно време забелязваме една тенденция. Различните марки имат една цел – да направят смартфонът на смартфоните. Какво правят те? Телефонът с най-добра камера? Имаме го. С най-добър дисплей? И него. Джобна дискотека, безкрайна батерия, игрална конзола, но никога всички екстри в едно. Правило номер 13. Никога не казвайте никога. Такъв смартфон има и той се казва Moto Z. Устройство, с което екипът на DigitalBG ви запозна подробно в серия от видеоревюта. За него разбрахме различни любопитни факти, като например, че със своите 5,19 мм профил, той е най-тънкият 5,5 инчов смартфон в света. Но това постижение е нищо на фона на еволюционният бум, който направи Moto Z в развитието на смартфон сегмента като цяло. Защото той е първият в света модулен смартфон с успешна концепция. Когато тествахме модовете на Moto Z, ние ви издадохме, че те не са създадени единствено за него, а ще са съвместими и с други смартфони на Moto. Един от тях е Moto Z Play, с който ще ви запознаем отблизо в следващите няколко минути. Още тук ще избързаме да кажем, че за разлика от Moto Z, който струва около 1300 лева, Z Play е с доста по-ниска цена, около 800. Сега много от вас си задават въпроса, откъде идва разликата? Такава несъмнено има, но най-любопитното е, че Play не отстъпва по всички показатели на флагмана Z, а дори в някой го е надградил. Такъв показател е батерията. Ще ви припомним, че Moto Z имаше на разположение литий-ион акумулатор с 2600 мАч заряд, доколкото при Play те са цели 3510, или иначе казано с 35% повече. От тук обаче идва и увеличеният профил на Z Play. Като подувеличен, не очаквайте дебел като тухла смартфон. Измерваме точно 7 мм, което отново за 5,5 инчов смартфон е доста добър резултат. Като база за сравнение, Apple iPhone 7 Plus, който е със същия диагонал на екрана, е дебел 7,3 мм. Но да се върнем на батерията. С тези 910 мАч повече, Z Play издържа по време на тестовете ни около 3 дни комбинирана работа. Но както вече знаете, част от Moto Mods е допълнителната батерия Incipio Off-Grid Power Pack, която се прикрепя към гърба на устройството, без да има нужда от разглабянето или дори изключването му. Тя добавя още 2200 мАч, с които крайният заряд достига 5710 мАч. Това е нов рекорд, който обаче не е чак толкова неочакван, имайки предвид, че показаният малко по-рано тази година Lenovo P2 имаше литий-ион акумулатор с 5100 мАч. А както знаем, Lenovo и Moto вече са в едно технологично семейство. 12 часа постоянна игра на игри. Струва ви се мираж? Не, доказано постижими са. Дизайнът на Moto Z Play е доста по-различен от този на флагмана Z и е много възможно да допадне повече на дамите, особено в бяло-златната си версия. Всъщност цветовите варианти са само два – този и черен със сребристо. Цялата периферна лайсна е алуминиева, а гърбът – стъкло. Приятна изненада, която маркираме при него, е, че то почти не се цапа и поне от близо месец тестове изглежда устойчиво на дръскотини. Заради малко по-дебелият си профил и извитите си страни, телефонът стои добре в ръката ни, както при разговори, така и при работа, браузване или игра на игри. Телефонът не е водоустойчив, но също както по-големият си брат е устойчив на пръски вода. Тоест, ако вали, нямате чадър и искате да приемете обаждане, не се притеснявайте, Z Play няма да се развали. Независимо, че е с еднакъв диагонал на дисплея, Moto Z и Play имат различна лицева част. Първото нещо, което се набива на очи, е логото на бранда. То е преместено в срещуположната горна част. Същото нещо наблюдаваме и при камерата и светкавицата. Местата им са разменени. Сензорът за пръстови отпечатъци е останал без промяна и отново работи отлично. Както знаем, понякога студа и мокрите ръце са проблем при отключването на смартфона чрез фингърпринт. За този наш тест ще съчетаем двете изпитания в едно – мокри от сняг ръце. Както и сами виждате, телефонът се отключва без каквито и да е колебания. Гледайте DigitalBG и утре, за да видите втората част на видеоревюто, което посветихме на смартфона Moto Z Play. В нея ви очакват още интересни тестове, сравнения и неподправени впечатления от първа ръка.